Здравейте хора, днеска сме в Spaceboy и аз съм в Egg Wars. Окей, къде сега? Ето та. Чакай, спри! Ще ми спираш, бе? Какъв смисъл? Аре! Game over! Аз съм спрял. Здравей! Това ли? Здравей, ще играем на Egg Wars. Ама това е Салазе! О, здравей, Алекс! Мама ти! Здравей, роботче! Здравей, Алекс! Аз може... Махай се, не те познам! Все едно. Не, също не, това малко го мразя, не. Да! Зеленичко, всички сме зеленички. Ма гледай го, бе! То си ни показа... Вау! Денис! Ко? Виж го, е! Он ни показа там, къде да играем и той после си тръгна! Това е панар! Нещо... 40 коин си имам, чакай. Чек, нещо поне ще обминим паркура! Аз събирам за... Секунда. Аз събирам за ето този кит про. Ма ми трябва 15 000. А пък точките много трудно се събират. Аз мисля, че имам някакви китове спечелени. Ти нямаш китове, китовете не са печели да се купуват. Пак. Поне ще минем нали, паркура. Окей, ти нямаш китове, ти дори имаш по-малко точки от мен. Иди тук някакво момиче. Фак, О! Все едно. О, ще се преплесна. Те. Аз скачай, бе. Няма, ти си проф. Хубаре. Благодаря. Мамка ти! Майко. Нещо списък ми не работи, не мога да скачам. Дъртвещер. Какво? Дъртопадане! Ала, на моят герой трябва да прегледам кости си. На моят гръмнак. Май да се чубят. Ще се. Те. Нямам търпение с днешния стрим. Чекай Да, интернета пак не прекъсва, защото понякога смисъл. Понякога ми прекъсват интернет, защото правят нещо хората. Надявам се, като стримвам днеска да не става така. Аз мисля, че ти крадат интернета. Не, бе. Аляко! Ох, все едно. Качи ли са? Да, качих се. Аз съм вече горе. Не е верно. Дай ме някакъв човек горе, бе. Не, край вече. И аз учам. Само да видя. Ти знаете, че играем на Egg Wars Team? Защото не сте избрали отбор. Ти ме стресна и аз скочих на криво. Флайк. Майка ти. Слендърмен ли е това, бе? Закачих! Ох, майка ти! Давай ти си проф. Ма чакай, не скачай. Няма. Скачай. Трябва един по един и ще се бутнем. Айя! Давай. Не! Факел, бе. Ти падна ли, бе? Не. Давай, ти си пръв. Не ме сбутвай. Ти. Там, да, ти си. То успя.
от първи път. Имаме време. Нави! О. Повисих си. Повисих си гол скин. Fuck you. О, ара, бе! Аз за хванах и паднах! Случвало ми Моят се. герой е много клечесто, е! Толкова ли слаб? Аз нещо... Слаб, не може да се хвани за една стълба. Човек, на мен джъмпът ми е много висок. Човек, тая игра май няма да има жълти. Имаме само 3 червени, 4 сини и 4 зелени, кои сме ние. Ами ние ще спечелим. Пак. Заради тебе пак паднахме! Това е проклятието на Game Over. Падането. Пак Да, е. ама твоето. Окей. Играем с полярна мечка. Много добре. Това прилича да куче. Чакай само, че я казвам какво става. Ето така. Сега падам по така. Да. И ти направи така, нали? Сега аз падавайте. Аз ще не получа. Тогава ще им пригодна. Това е... Глейки, бе! Това е чистърския начин, къде да поеда. Виж ги, вие са говеда! И сега сигурно дори няма го апгрейдни. Айде, ти пък ще не го апгрейдваш. Ток ви трябва 25 iron. Аз не мога апгрейдна. Защото не ми даш. То. Аз я там 2 голд. Ако ще послушат някаква работа за апгрейда. Аре, бе, човек! Апгрейд! Аз вече съм пък и гладен. Чакай, че нямам нищо, бе! Ма виж го! Абе, хората да се накитят. Хора! Хаштаг, напишете в коментарите хаштаг GameOverGarden. Хаштаг GameOverGarden. Хора, моля ви, ако гледате този клип, напишете в коментарите хаштаг GameOverGarden. Ма виж кой той един стак събра! Правка 38. И виж ги, бе! Аз не взема абсолютно нищо, аз нямам абсолютно нищо! Така, свободен айрона, бързо, свободен айрона. Ами аре, виж кое! Задара. Вау. Аз стоим към центъра. Ми аз пък не мога да направя нищо. Аз толкова малко неща имам. Толкова малко неща имаш, че направо се Ти пръскаш. как да играе Егорс? Какво? Защото ми се не апгрейдват. Мечтата са тапанари. Май така тебе. Какво? 7, 8... What? Един човек просто не знае на къде да върви. Просто си тръгва и се оглежда. Штайнговеца. Аз ще вземам злато за изпът. Нали? Да имам 5 злато. Не. Какво не бе? Ми виж го, е. Той само събира голд, за да си купи нещо. Трябва да го апгрейдни пък. Аз стоям да апгрейна такова. Арен генераторът е свободен, е. Ей така. Аз тук си събирам даймонд малко. Аз отчия съм гладен вече. Чукък. Да, просто чак грешно. Едно голд ми трябва за апгрейдни 10 лева.
Хотел. Аре. Сега ще събирам за апгрейд на Iron генератора. 15 ли бяха? Да. Окей. Аз имам начин. Сега колко? 20. Виж го, Докато Мама, никой не се чао! създава, аз апгрейдвам генератора. Той само събира. Аз го получавам сега. Трябва да ми още 9. 8. 7. Така, имаме втори левел диаманти. Мисля, че свърших добра работа. Те. Сега колко диаманти ни трябват за трети левел? 23 диаманта. Сега ще ги събера. На. Маха се, бе! Ти ли го апгрейдна? Не. Дойдете ми диаманти, окей. Безливо куче. Събрах един стак по погрешка, бе. Почти. Аз апгрейдвам в... вече имаме дамът генератор на трети левел. Diamond? Да. О, тенкс. Аз го апгрейднах няколко пъти. Тенкс, брат. Няма защо събирай. Защото аз тук само апгрейдам, аз друг не мога да направя. Аз също апгрейдвам, човек. Аз ще събирам сега за малко броня, пък че съм много гладен. Ти виж ги, не мога да хъзнеш, нито нищо. Ти само ще купуват неща за себе си. Аз събирам за Iron Set. На ти пържолки. О, тенкс. Чикък. Едното му викам приятелство, хора. Тя направо. Мазни хакери с вас? Ко? Ма хакери сте играли? What? Кои са хакерите? Сите вече ги няма. Чакай, забравихме да оградим яйцето, отивам горе. Окей. Ама човек, ела тук, ела. Човек, заградили са го. Добре. Аз Ще ти давам гол за обсидиан, че имам 39. Ма те са го заградили с обсидиан. Аз сега го заграждам с каменни блокове. 20 диаманта за още апгрейд. Давай. Те. Окей. Така. Аз още не съм си купил дори дрехи. Нито пък меч. Тук има ни ризници, ела да ги вземеш. Не ще се ще събера диаманти. Аз взимам Diamond меч един. Опа. Ще взема малко ябълки. Земи да има. Окей, това е готово. Сега... Аз имам 22 пържоли. Аз ще взимам Diamond меч. Вече имам. Аз ще вземам за лък. 32 диаманта ми трябва за лък. Вземи. Четвърти не може. 2 секунди точно. Не, вече имаме всичко на макс, дори год до някъде. Окей. Човек, Арна центъра Аз съм облякам в Iron дрехи. Чакай, ще дам диаманти. Една секунда да събера. Аз ще донетна 64 стака злато. О, благодаря. Над 64 стака злато. Ма той инвентара няма такова, бе. Добре да е. Един стак злато, на. Аз коша купя толкова злато. Ми си купиш ябълки, бе, човек. Той пръска диаманти, бе. Отгоре.
Вали диаманти! Не, ще ги използвам да стрели по-добре. Какво пръска? Диаманти от покрива! О, не, стига бе! Говно! Гумно, нали? Ма те да при мен тъй, че Той... същински вена. Той... Пак при мен идват. Това клип е само 16 минути почти. Да. Не, така ми пише на програмата. Окей, 30 диамантчета. Още едно и съм готов. Аз ще апгрейдна годен генератора на 4-ти левел. Окей, аз имам за най-готиния лък, поне за играде. И за такова, за много стрели. Буквално много стрели. Стака половина стрели. О, аз съм тъпен. Така. Направил съм... Трепач. О, аз с ночи ябълка ще бирам аз. Аз апгрейднах годен генератора на 4-ти левел. Кое? Апгрейднах годен генератора на 4-ти левел. Окей, ти купи ли си такива? Кой иска судолет? What? Аз? И аз съм Майнкрафт судолет. Това между другото ще го има. Да. Да, вече... Ама да не ти наяжда много, мисля... Не, дори да се прави от... дърво, от една пръчка, например, от мляко и от... нещо друго. И от захар. Да, и от захар. Има захар в Майнкрафт също. Да. Казвам пръчка, понеже в Майнкрафт няма вафли фунии. Да. Ама пръчката най-много се доближава до тях. Да. Човек, аз имам за ночи ябълка почти. 3 диаманта имам за ночи ябълка. Браво. О, 1 диамант ми трябва. Ночи ябълка, идвам. Давай, аз събирам също за нея. Не, аз ще събирам за кирка. Чакай да им се изпукам. Вижте, имам ноча ябълка имам. Виж го, виждаш ли го, завиждай ми. Имам си лък, сега ще събирам защит. Яйцето защитено ли е добре? Да. Аз ще се покача за 5 ябълки. 18, 19... 20. Окей. Абе, за Коледа ли задължение ми ден ще помогна мама тази за да купя, знаеш. Да, бе. Но мишка. Ща просто е понизана от всякъде. Да. Аз вече имам кирка. О, да, я ще бирам за кирка. 20 диаманта, нали? Да. Аз ще събирам за пържоли, защото искам да имам доста пържоли. Окей, брат, останаха само червените. Ама трябва да ги наблюдаваме, защото те могат да построят мост отгоре. О, да. Ако можеш сега целият тим да дойде. Я? Чик, пак сме 4 на 3. О, сега на бачи ще има някой читър пак. Да. Аз викам направо да учеме към тях да им душим яйцето, защото да не стане пак като миналия път. Да. Не, ние двамата ще отиваме, другите ще пазят базата. Окей. Окей, те не са наядени чак толкова. Аз ще отивам горе да пазя яйцето. Окей, аз те виждам. Пази яйцето, бобата. Така. Сър! Ама има ли обсидиана Да, има обсидиан вътре. Много ли е? Да. Аре, отиди на колите и стреляй, ако искаш. Да, аз съм някакъв снайперист тук. Обаче мога да видя, защото... Не мога да ги видя от това, нали? Да. Не се разхълзах, ще пия малко вода. Аз отивам долу да взема ноча ябълка. Колко беше тя?
Че не знам. 32 диаманта. О, те ли го без да гледам? 32 диаманта. А това там глава идва. Кой идва? Той го уби. Он дето не е наяден. Някой стреля, бе. Има ли някой при диамантите? Не, аз. Защото ми трябва 32 диаманта за щит. Аз вместо науча ябълка ще си взема щит. Добре, науча ябълка, ма седно. Събрах. Има левел 4. Ти имаш ли лък, бе, брат? Какво? Имаш ли лък? Не. Що не си вземеш? Защото събирам за щит. Това говоря, мишката направо е такова на отсякъде, разкъсана е малко и е така прекъсва понякога. Аз ще направя тази зреща, ще има сигурно малко батерия. Ай, лапата ми се зарежда. Да. Окей, има ли някой горе? Не. Ще не си взел лък, бе, брат. Ще си взема. Теб. Още... Лука колко струваше? Кое? Пак 32 диаманта. Фак. Не е много. Да, знам. Аз съм 35 вече. По грешка. Така, ами аз ще вземам. Чек, ела, искам да ти покажа нещо. Сега си имаме! Да щит! Чек, иска да ти покажа на нещо, ела при мен. Добре. Ама аз имам работа. Трябва да вземам щит. Добре, айде покажи ми. Ела, при диамантите съм. О! Отивам горе, бързо! Нападат ни! Май! Бързо, дай. Калеверията. Кавалерията, бе! Да. Идват ли? Не. Аз съм си приготвил лъка. Изчаквайте, ама ни дават с поизън стрелички. Ни целят. Бързо, отстъпление. Зелето няма такива стрели. Да, знам. Имат някакъв кит. Какво е той? Каквото е той? Не знам, човек, аз съм дето си искам. Има на скинове. Уф. Трябва ти да го не унищожим, брат. Хубаво, че направихме така да не са по-бързи айрона и златото. Трябва да унищожим моста, защото така може да дадат. Аз имам перфектната кирка за тази работа. И аз, обаче трябва да им унищожим яйцето. Не го унищожава яра за сега. Идва червен. Не си поспал. Стрелям го. И изчезна. Да. Да си поспял, Буко. Гачи пътето, аз след това го застрелях и той изчезна. Една стреличка. Аре, да сме горе с снайперджиите. Абе, трябва да има някой долу. Да ги снайпваме. Предполагам да не бъде там. Така, Имаме си ферматор. Това го чукате на мен срещу Ендърмен. За един скриншот. Там има някой! Стреляй! Къде? Там някой построи едно блокче. Ма не ги виждам. Брат, си слуша с сърдец, бе. Бил, къде стреля? Хайде, покажете се. Стреляй! Абе, човек. Свършиха ми. Не стреля с положен стрели, бе. Не стреля с положен стрели, виж. И моята обикновена стрела е такава, сякаш има положен на нея. Да. Ама няма положен.
Да. Има ли някой там? Долу. Не за сега. Трябва да изчупим там нещата. Да им щупим. Оцелих някой по погрешка! Какъв смисъл? Там са, бе, брат! А, Не ги виждаме от пола. Оцелих някой и сега се чуе така. Кои там, нали това? окей, аз мисля да се включа звукът на Майнкрафта. Аз в принцип държа музика изключена и сега ще е изключена. Да. Чай сега. Аз оцелвам някой по грешка. Нали? Опа. Ще имам много стрели, а пък имаме арен на 4 лева или така беше. Вах, къде са стрелите? Ама брат, трябва да включим 100 клип, скоро ще на 30 минути. Аре, към езето им. О, фамено. Аз тук сега взимам блокчета. Вах, какъм ти, то направо... Някакви сърца изкучиха. Какво? Изкучиха някакви сърца, бе. О, давай, ето ги! Ай, ма харесват. А какви сте сърца? Аз мисля да тръгвам. Стил! Само ти. Да. What the fuck, пеперучи? Къде бе? Какво е това нещо, бе? Какво е? Какво е това? Еми ще ни пази отстрани, ако ни целят. Абе, това нещо какво е, бе? Ау, what? О, боже! Специални бе, човек. ефекти. Специални ефекти. Трябва да приключим 100 клип скоро, сериозно говоря. Или ние ще умрем милите. Това е на живот или... Смърт. Бон апети. Бон апети, брата. Майко, целят ни! Идвам. Абе, ти ли ма цели, же? Аз отивам горе. О! Оцелих някой! Да, бе. Тут се чува едно пук. Да, бе, ние пукаме. Штоинг! Чува се да штоинг е така. Штайнгавица. Тежка штоинговица. Нали? Но Аз идвам бавно при тях. Стой гачи дългия, бе. Не, бе, аз тръгвам. Не тръгвай! Викам другите и тръгваме. Хайде, елате. За Спарта. Съткама някаква е. Аз се приближих почти. Да, бе, голям побежане. Ау. Вау! 5! Какво 5 е? Това не мога да виждам. Давай, аз. Сега спря. Не си че. Някой стреля на някаква стрела. А! Цепни! Цепетни. Отивам горе, брат. Ела бързо. Нави! Мисето, ама всичките не. Как ти О, човек! Ти се едно тън. Значи там има някой. Давай, чак сега ли разбра. О, целих някой, брат! Давай! Ох! И пак? Стреляй ги! 2 пъти подред без да виждам. И пак, бе! Майко! Къма стрелят при моста. Аз сега ги оцелих зад моста някъде. Чакай, ще опитам към моста.
Поне... Как се стреснах! Изкарах се! Аз ще купя стрели, брат, че ми свършват. Аз им взимам стрелите, като ме целят. Факи. Да. Понеже ги стреляме отгоре. Така са го направили, когато отиват там, че ги стреляме отгоре. Аз нямам стрели. Майко. Аз стрели взимам. Изкарах се къла. Та пеперуда много мра. Кое? Това тъмното за какво не го закрива, да е? Не знам. Някой се опитва да ме оцели. Къде сте, бе, гадини? Гадинки! Елате при баче, гадина. Червените мръсни. Това мисля, че нещо е от червените. Няма никой за сега. Продължава да стреляш. Взимам и стрелите. Не. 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 Аз май умрях. Що? Някой умрял е. От червените ли? Да, бе, пише аз май умрях. Опа. Той към ми почна да се скабява направо. Стрела. Стрелят ни! Ами извади лъковете! Фая! Щитовете! Те как не виждате, аз не мога да ги видя! Оцелих някой! Окей. Ако продължавам така, ще го оцеля. Ако продължа така, ще го цели, боже. Да, бе. Ето, пак го целя! Нямаш никаква логика. Виждам ги! Там някой построи някакви блокове на центъра. Май, че целих някой, бе! Давай, оцелих го няколко пъти, то си пак не умря. Аз ще си купувам стрели, брат. Майко. Аз си купувам пържоли, че съм гладен. Диаманти. Няма да кажа. Чикък. Просто ще чуя едно штойнг. Аз няколко пъти го оцелих и той пак. Аз ще взема втора ночи ябълка, брат. Да, замисли. Ако можехме да си апгрейдваме... Ако можем, то меч да бъде енчантнат с Fire Aspect, ще е много готино. Да не бухат те, когато го вземат. Брат, аз имам направо за втора ночи ябълка. Мизби. Тук са сложили чест. И кой има в него? Нищо. Сигурно са го ставили за всеки случай. Две ночи ябълки. Отива отгоре! Не, това е нашия май. Отилиха нашия! Отивам горе. Той падна на едно дърво. Отивам горе да видя. Ей ги, брат, ей ги! Видях ги, там горе са. Триха! Айде горе! Брат, горе бързо! Аз съм горе, именно. Не си горе! Да, не съм. Ми да не си. Аз не мога да ги видя, чакай. Пускам Quick Pro. И пак не мога да ги видя. Трошат моста! Идват червените. Това не е червено, е. Това е някакъв друг. Там има някой, 100. Да, там спри нещо направо. Това полява ли, че? Да, Човек, аз съм ще го пуснал на Quick Pro и пак не мога да ги видя. Quick Pro. Защото си про. Аз мисля да отивам нагоре, човек. Аз не виждам никой, бе. Даже и фол, пак не виждам никой. Да отиваме ли горе? Къде горе? Там. Аз мисля направо да отивам да си направя моста както беше. Хубаво, ама ако умреш. Ако умраме, но...
Умреш, всичко ще ти изчезне. Аз имам 9 диаманта. И има малко стрели. Аз имам 55 ябълки. Тръгваме ли, мой? 5 ябълки, хе! О, те отидаха там. Освободиха моста. Лагна ни! Виждам червения. Нави, бе, гадинки. Да, крийте се, в буклуци. Страхливци! Видите с мен като мъже. Или като... Ето, да забият когато жени, за отпуши мъжете дупката, като значи е там. Когато отпуши дупката, значи е там. Ади бъцели, бе! Оф, говна! Ади О, бъцели! целих някой! И пак! Анимацели, бе! Ми оцелих някой 2 пъти и после изчезна. Ейки! Къде са? Горе! О, падна, Нати! Бързо! Отивам горе! Аз съм горе. Ти казваш, че са горе и аз отивам горе. Трябваше да вземам блокове. Аз имам 40 блока. А може малко? Наци ги всичките. Що? Защото отивам да си купя. Хубаво. А какво сте наслоняли? Умрали? Не знам аз. О, горе има... Ооо. Човек, най-горе има доста... Аз отивам към кулата да ги снайпвам. Най-горе. Аз ще ги снайпвам от средата. Ух, ма паднаха, е! Как ще паднете и просташко? Добре, хора, че сега. Имам видимост, стрелям. О, фак, нещо не мога да уча. Вземе малко стрели аз. Вземи. Те не идват за сега, аз ще ги преследвам. Така, мисля да отидам долу, да продължа моста. Ама ни че с тебе сме направили някакви носени вече. Да. Аз пък доста добрям в тази игра. Любимата ми мини игра доста добрям. О, боже, стига си хъмкам. На хората, които са си усилили звука, ще им проглушиш ушите. Аз продължавам моста, виждаш ли ма? Да. Окей. Искам да съм сигурен. Аре. То ги остане 40 минути. И това пак няма много гача. О, те са горе! Виждам ги! Виждаш ли ги? Ето го! Там е! Гадинката. Къде горе, бе? Слез долу ще го видиш. Той в момента ни снайпва. Няма го. И там където стреля. Там беше преди малко. Продължава да ни стреля. Аре, бе! Не се ли отказвате? Какво говоря? Аз ще ги видя. Те са там, отиват горе. Ако дойдеш при мен, ще ги видиш, идват. Бягай! Беги! Хапни златна ябълка. Това златна ябълка, аз ще хапна ноча ябълка направо. Добре, те отиват. Не отиват. Аз ще ги снайпвам отгоре. Мама. Те не стрелят като за световно. Къде са? Идват! Цели го, аз го целя.
най-голямото меле. Помогнете ми, пичове. Аз ви помагам, стрелям отгоре. Аз ги снайпвам. Да, ама Чакай, тук са долу, тук са идвам при долу. вас. Хайя! Умрях. Fuck you. Просто трябва ми диаманти. Бързо. 20 диаманта. Убихме, бе. Какво? Ние май ги убихме. Трябва ми 20 диаманта. Ние ги убихме, бе. Ох, майко. Направо велик. Да, ние сме като спартанци. Ох, майко. Това ще се запише. Като великата майнкрафтска война. Да, Eggwars. А тук ли хванем 40 минути, бе. Аз нямам много пича, брат, сори. Аз го кача. Човек, имам стрела в ръката. Окей, аз нямам много пича. Аз го кача. Човек, това ще се запомни като великата майнкрафтска война. А нас вече имаме стрела в главата. Двама, няколко човека решили да спасят светът. Човек, диамантите свободни ли са? Не, някой ги взима. Защото ми трябваше да науча ябълка. Не трябваше да я науча ябълка, ама... О, да. Направо се пръсах, като ме убиха. Стана голямо меле. 3 човека на един. Не искаш да срещаме ли? Те пак започнаха да ни стрелят. Не искаш да срещаме ли, брат? Да. Ще мога. Може ли 12 диаманта, ако имаш? Аз отхванах. Колко? 12. 12? За да си купя меч. Там идват! Те са тука! Червените! Убиха ги! О, боже. Шашнах се. Дай ми 12, плиз. Да имам меч. Тенкс. No problem. Ох, майко. Най-великата война в целия свят, бе. Не съм се стресила чак толкова, че... Да, само с лук. Лик, не знам. Аз имам 24 диаманта. Баблонка! Не, чакай, дай ми, бе! Дай ми, не! Може малко голд да стрели? Имам 45 на ще да си ги дам за ябълки. На, богаташче! Не ги да ти направя на наша брат. Чек, виж, погледни лицето ми без каска. Чакай, погледни лицето ми без каска, погледни черепа. Джик, аз сякаш... Не си пречи много. Аз сяко забелязах, че имаш нещо като кубе. Или сякаш имаш много малко коса, сякаш имаш някакво килимче на главата. Къде тайна? На главата ти. Имам за още на нощ ябълка. И му останаха диаманти. 6. Браво. Аз право се пръснах. Ние тук сме 3 зелени. Да. Брат, ние нападаме, бе! Какво? Ние ще нападаме, ела! Чакай малко! Не съм готов! Ние тръгваме! Сори, ама тръгваме! Дори не съм си купил щит. Сори, ама не мога да изчакам, защото не сме заедно. 28. И брат, ама не мога да изчакам. Къде си готов, ела? 32. Аз поне ще си купя щит. Окей, може по-бързо да излезем при червените почти. До моста сме им. Fuck you. Бичес. Чакай малко, аз ще пада тук, ако искате. Няма, аз няма пазиш там. Ами ако някой Дай да червен... убием сега. Аз не знам дали да тръгвам. Не тръгвай, ако искаш. Мярела. Ще изчакам. Не, човек, аре да пазим тук. Не, човек!
Аз съм страхлив, искам да се изправя срещу тях. Ми хубаво. Само да отковам ябълки. Никой не съм чупил яйцето, точно по тази причина. Че ние винаги закрием, чакаме да нападнат. Окей, само да събера 20 диаманта и идвам. За кирка. О, имам. Така. Имахме още един човек, ама той нещо тръгна някъде и изчезна. Така ли? Не умрял. Не, това сигурно съм аз. Има един червен! Аз потеглям. Къде червен? Има само един червен, брат. Супер. Другите са се отказали. Убий го. Бързо, ела. Още една игра, победа! Не, ние сме просто егозмастери. Нали? О, един червен идва към яйцето! Един червен идва към нашото яйце! Идвам! Факел, този един червен... О, тогава му шпе яйцето на него! Ще ти щупе главичката, чули бе! Не яш ябълка, бе! Той яде ябълка, бързо, ела бързо! А не мога, човек, трябва му шпе яйцето на този! Щупи му яйцето! Не мога да издържа! Не трябва да издържи, брат! Умрях! Факел, бич! О, ето го човека, нито тук чупим яйцето. Бързо щупете го преди нас да са го щупили! Аз го чупя! Успяхме! Горе, човек! Горе, човек, който ни чупи яйцето! Ох, майко! Той начин нямаше кирка. И аз му помогнах. Айде, идвам към вас. Просто трябва да го убием. Да. Аз съм хапнал едно ябълка. Имам още една. Аз си купих само меч и такова. Чупиха яйцето. Той е там! Не е проблем. Той е само един, ние сме четирима. О, моето първо яйце. Хареса ми. Fuck you! Сега са право, че умираш, бе. Не се набият, ма! Ти какво си мислиш? Над нашия център! Добре, тогава поне спри да правиш. Идвам, той при теб ли е сега? Умрях сега! Победихме! Победа! Yes! Аз се жертвах, за да победите. Fuck you. И още един човек беше с мене. Е това куче. Беше тежка игра, човек. Да, бе. Хора, ако това видео ви е харесало, оставете един лайк, Абонирайте се за каналите ни. Да, и ще се видим пак следващия път. Чао! Чао.